В момента имам 1997 победи във Fortnite и днес най-после, след 6 години играя на Fortnite, ще направя 2000 победи. И за да го направим още по-интересно, ще направя най-трудните предизвикателства по време на 2000-та ми победа. Нека започваме. Хора, първият ми чалендж е да играя Soul Squad. В момента се писал на Soul Squad, хора. Също хора ще се пробвам да направя максимално най-много килове в тази игра. Все пак за 2000 победи трябва е някаква уникална игра. Така, ето го и първия кил, хора, след като бие този пич, дам още един чалендж. Паркинг. Ето, един чалендж е да пикех този пич. Окей, да да се изпълни два чаленджа, хора. Ще ли имаме права колко имам по-чалендже от това видео. Е, трябва да бием боса обаче. Това боса му турен между другото. Лека, да, сега пробваме това пишеч. Е, няма бъде шпатне. Че съм та. Същото игра с Moskin, все пак за 2000 победи трябва игра с Moskin. Второ бихме първен склад, вече ми 4 кила. Като само нямам никакво намерение да спирам с киловете, направо че ми продължаваме. Следващата ми челендж е да убия следващия цял склад, единствено и само с емката ми. Тя е мичката и че надявам ще е толкова трудно. Тя му изпълним помпа. Още къде са, човек? Още тук другаря. А, добре, тук е на двама. Те, сега те трябва да ги убия само единствено на системка, лошо ма се трябва да спомпа, ти ми харесва. О, май ще трябва да ги убива вече, може да ги. Първа бит, че бе там да помага. Второ е то оправен. Третия е то оправен, още не остана тя на склад да убия. Само семка, само семка. Лека! Третия чалендж, хора, е изпълнен, между другото беше доста клюс. В началото тя ще има щома, доста ден ще ме така. Моя трудно играе Soul Squad, като цяло гай сама. Ще направя най-трудните чалендж просто тази игра, за този уин. Това се слуша едно от най-напредните видео, които няма сте гледали в канала. Имам почти 10 кила. Следващия ми чалендж ще е да убива следващия човек с този райфъл. Като цяло гледам, спускам чалендж, горе да остат някой файта. Да, тук се убиват. Така. Добре. Този чалендж беше елементарен. Опа, още ще не виждам. Уф, тя бе тълдимиш е пич. Но няма много бързо ме виждам още. От време не е. О, това е райфъл. Пускал май не бих го взел. О, пътам ли са мен, паунти. Той го намери. Тимета ми е просто гот. Така, аз това ще има тимейт, трябва да се пусната. Ето ги тях. Ето победителят ми от фирма, което спечели 1000 V-Bucks. Ако сте вие спечелите 1000 V-Bucks, просто се абонирайте за канала с камбанка и напишете колко победи имате във Fortnite. Само да вече, няма какво му е вземам така. Малек, каква гот помпа намерих, добре. Малек гот помпа. А не, тая траш, бърках помпата. Нищо, ще го отворим. Следващия танеш хора ще трябва да бия човек с помпа. И тук, както ще е по балончето, плюс има хора, така че трябва да ги оправим с помпата. А това какво да държа е помпа. И някъде, ама нарай да говоря за тази помпа. Няма да правим, всяка зари. Те иди някакъв пи долу болта, релутва другия тук. А ти ме бота. Не, няма отиваш моя бот. Ти му бия бота. Ето това тле. Рокмейкинг. Добре. Направихме и този чалендж, който направим четвъртия чалендж, бихме човек с помпа само. Имаш мъж доста готов лут. Бе, ендер на сурпо долу. Никой не кемп, интересно. Той е добре лутал между другото. Бе, ме там за това. Бутне маркира нещо. Маркира човек е само на лев къде. Ако тя е пак върти, няма се разсъга. Бе, ме доста готов лут. Нямам баш тъпче ръкавици, мога се пожелам бързо. Okay. Следващия ми чалендж, хора, ще е да взема Айланда. Което ще е много трудно, понеже как знаете, игра Soul Squad. И докато взема Айланда, ако ми скочат 4 човека отгоре на къща, съм много дет. Вие знаете какво става въпрос, ако се пробва да взема Айланд. Все пак ще се пробваме. Ето, може би ще е най-трудният чалендж за сега. Понеже даже има и хора, които ще му правя, че направя 2000 победи във Fortnite. Това е мега много. Напишете долу в коментарите, вие колко победи имате. Интересно да някой повече от мен. Така, няма никой тук на Айланда, интересно. Нищо му и се откриват на интернет. Няма ще го вземем. Бе, ти го вземем, че ми било още. И петия чалендж, хора, е изпълнен. Взехме Айланда. Доста по-лесно беше, колкото си мислих между другото. Ама, anyways, обета мисъл тук. Тази го отлута. А просто не, къде отидем сега. Тук ще има хора, скоро ме. Ама, там се бият много, че отидем там. Лифат хората. Субейт, пигиц, оп.
Трябва да взема малко килчета. Марек, какво ги направих, хора? Тук направих 4 кила. Може би повече. Репрожата бият, няма спреме. Добре, следващия ми чалендж, хора, ще поне да направя 25 кила тази ера. Това се е чалендж до края на ерата, ще има и още. 7-20 кила. Мисля, че ще мога да направим 30. Вече метам са бис някой. Добре, ще метам и ще умре от зонок прожаса там. А, намери някой. Така. Мерси, мейт. Мой разкол соло склад, ма си имам най-добрия бот с мен, не тъй, че. Не ми трябва друго. Ооо. Тей, габра. Айде бяй, че там е. Там е ръвц. Това ще получи уйдя. Не ме не са бейте лец. Това ще ръвне някакъв малък мозък. Бля, лошия мъж ще ръвне него и не ръвна, ако гледам. Ето, трябва да се спя. Ме да намеря някакъв. Да. Взех нока на ес. Добре, 24 кила, хора. Още един кил и ще ми 25 кила. Хора! Едно в 4 съм! Добре. Хора, време за луна. Следващия ме чайнич е да направя 2000 победи. Сега става бъде на принос. Да, хора, мряха от струна, между другото. Оп. Пуста на момчета! Направих 2000 победи във Fortnite, хора. Най-после игра 20 часа някъде. 2000 победи с 27 година, хора. Ето тук, вече виждате, направих 2000 победи. Стана уникално друго, хора, така че, моля ви, абонирайте за канала и дайте лайк, понеже това ми коса супер много време. Ако искате да гледате как познавах вашите Fortnite ранкове, цъкнете тук.